горе споко, музиката не за поко. Люд съм като черн пипер, а фула ми е вер от плоски интриги и рими, нямам халкавер. Обайвам като амоняк, лявата ръка скачак, изток или запад, брат, всичко той драк. С глас, ръцете горе, тежък бас, съспирис, подорежо ви карвам без акциз. Не съм правилен артист, искате ли да пис ръцете горе, ще ви редим като Тетрис. Влизам като наркотик, във вените ви, ако си лаик, няма да разбере схемите ни. Теми, не за медии, а за музикални енциклопедии сцени. И 24 крата в чиста форма лирика вадя. Аз съм против съзнанието и гледайте дилни, както карат с гръм и тясък. Забарям всеки паметник, но опадък музика на спец съм като строг пивник и силам танък. Словата ми се носят тежки тупи за плоски мисли, а нотите са ми пучки засядат пъпет, пригладни ги вижги. Очите ми са само в жупел и овен, тук съм страни от всяква слабост, брат. Ако ми не е поробен, но и зло противоречие при нас се преплитат. Архиви умени крушат като прах във въздухоплита. Твоя глас, нека житейски дами са пробори на място, където се чуват само истински акорди. Твоя глас, нека житейски дами са пробори на място, където се чуват само истински акорди. Моя глас, нека житейски дами са пробори на място, където се чуват само с глас. Ръцете горе, за глас с бивис, подорежо ви вкарвам без акциз. Не се прави на нарцис, искате ли да пис ръцете горе, ще ви редим като Тетрис. Влизам като наркотик, във вените ви, ако си лаик, няма да разбери схемите ни. Теми, не за медии, а за музикални енциклопедии семи. Теми, не за медии. Александър Михайлов на сакс. Тежък глас с пирис, подорежо ви вкарвам без акциз. Не се прави на нарцис, искате ли да пис ръцете горе, ще ви редим като Тетрис. Влизам като наркотик, във вените ви, ако си лаик, няма да разбере схемите ни. Теми, не за медии, а за музикални енциклопедии семи. Теми, не за медии, а за музикални енциклопедии семи. Теми, не за медии, а за музикални енциклопедии семи. Ръцете горе! Добре, започнахме, как ще свърши? За следващата песен искаме да повикаме Drunken Ma. Третият човек от War of the Masses, даже първият човек от War of the Masses. Първият човек винаги от War of the Masses.